направена и сама, какво още може да направи Европейския съюз и НАТО? Ами, вчерашния ден ние продължихме до 2 часа през нощта на разговорите. Ви кажа, беше много емоционален разговор, защото по време на разговорите се включи директно и президента Зеленски от Украина. Той беше в един бункер и завърши с думите, не знам дали ще ви видя отново пак, защото съм на листа. И е наистина стряскащо и човек настръхва, като види, че този човек, с който в момента говори и който моли за помощ и за подкрепа, може би до 48 часа няма да е жив. И това разтърси всички лидери около масата, защото едно е да виждаме жертвите по телевизията като статистика, друго е да погледнеш на някой в очите, който е въпрос на часове дали ще може да оцелее. От тази гледна точка няколко неща Европейски съюз даде ясно, така да се каже, че ние ще говорим с един глас, независимо какви са различията в общността, накрая излизаме с едни общи действия. Общите действия ще включват сериозни мерки. Сега, това, което се каза, нали, в момента продължават разговорите, колко да са сериозни, днеска продължават, но със сигурност ще засегнат големи сектори на руската икономика. Ще засегнат пътуването и активите на важни хора, които са взели решението за вчерашната агресия. И така България вчера взе позицията, че ние сме партньор на Европейския съюз и на НАТО и подкрепяме в един глас да излезем всички заедно. Защото от тук нататък другото, което се говорише, е, че имало е варианти да се влезе с руските танкове малко в една от провинциите, източните, но никой не очакваше чак толкова бърза, толкова масирана атака с толкова много жертви. Една трета от украинската армия е вече унищожена. Така че всъщност тези мерки, които идват и които ще бъдат обявени, това е Европейския съюз поне да покаже, че не може да стои безучастно, до когато съседни на нас държави, ето България има българско малцинство в Украина, просто хората умират. Господин премиер, стеглите, тъй като има блокаж по пътищата, тези автобуси, които са тръгнали да ги стеглят, имате ли информация как се движат? Направили сме много сериозен щаб в Министерството на външните работи. Координираме се с посланниците в съседните държави. Така министър Генчовска наистина се отдала на тази кауза. Едновременно с това и даже министър Лорер и помага, за да можем да имаме една ефективна евакуационна операция, така че да може да се справим. Наистина невероятно е, че това се случва сега, тази година в Европа, и България от тук нататък не само, че още ще осъжда. Ние наистина подкрепяме с един глас, че Руската федерация не може да бъде безнаказана с тези действия. А в България могат ли да са спокойни или трябва да се притеснят за нещо? Това е другото, което е жалко в цялото нещо, е, че аз даже гледах и така, и както ви предполагам, че и вие новини, как млади момчета и от руската страна, и от украинската страна в момента умират заради един лидер, който седи на дългата маса и прави ужасното грешните решения. Така че просто и руския народ в момента, реално, за съжаление, тези санкции няма да му повлияват директно на Путин. Но нямаме избор. Ние не можем да стоим безучастно. Значи това, което вчера се разбра, е, че Русия абсолютно не се интересува от това, което Европа прави, и всяка такава агресия трябва да има цена. А господин премиер, как оценявате думите на министъра на отбраната Стефан Янев, че не трябва да се размахва картата на войната предвид тежеста на ситуацията? Каква карта на войната? Те вчера унищожиха една трета от армията, има взривове в цяла Украина. Смисъл, тук никой не размахва нищо. Тук единственото, което се размахва в момента, са ракети, обстрелване от
Руската федерация върху една независима държава. В смисъл, тук не може да говорим за някакъв баланс на сили или на разговори. Тези хора влязоха, за съжаление, това, което разбираме, че част и от младите момчета на руската армия не са знаели, че отиват на истинско военно положение. Те са били, до последния момент са мислили, че отиват на тренировъчно. Просто е ужас. И най-ужасното е, че един лидер, значи това е проблема, когато не живеем в демокрация. Един лидер, какво се случва в неговата глава, предопределя съдбата на една държава, предопределя живота на толкова много хора. А защо тогава Европа не изключи Русия от банковата система SWIFT и защо името на руския президент не е сред санкционираните лица? Благодаря. Ами, това беше така голям въпрос и това не е излязло от възможностите. С други думи, вчера се съгласихме заедно на един лист от мерки, днеска продължава диалога. В интерес на истината никой не предполагаше чак такава масирана атака. В смисъл това да се стреля даже в Западна Украина, никой не си го и представил по този начин, до такава степен. Така че това, което вярвам, че се случи, е, че тези разговори продължават и ще има допълнение към дори мерките, които вчера се обсъдиха. А позицията на България по тези две точки? За минимални, за максимални? Значи, това е аз, което говорих и с Олаф Шолц, и с Емануел Макрон, и с различните лидери на Естония, и на Полша. Значи, ако имаше частично влизане някъде, ние може би трябваше да сме с най-меките мерки. Но когато се говори за такова нападение и толкова голяма загуба на хора, вчера около масата нямаше глас за меки мерки. Имаше глас за много-много силни мерки или за средно силни мерки, но нямаше глас. И аз казах, че България подкрепя с един глас всичките тези мнения и няма по никакъв начин да се делим от групата и да имаме някакви по-слаби или по-уклончиви мнения. Не, ние както големите страни, така и малките. Сега, разбира се, обсъдихме внимателно за енергийната сигурност. Нали, български интерес все пак е над всичко, независимо какво. За енергийната сигурност говорихме с Кириакос Мицотакис, че гръцката връзка вече до тук нататък не е само важна, тя става основен приоритет. Ние трябва да сме готови за всякакви ситуации, включително и ответните санкции. Така че другото, което се е чуло, че трябва да помислим как цената на газа в Европа е свързана с цената на тока. Защото в момента има такава директна връзка и ако може тези две неща да не върват ръка за ръка, всички лидери също споделихме, че е важно домакинствата в къщи във всяка една от страните да бъдат да не бъдат засегнати, да бъдат укрепени по най-добрия начин. Така че, но няма как, нямаше как след вчерашните действия да се казвам и дали да има санкции, дали да няма санкции. Не може. Просто трябва да има цена за такава агресия. Казахте, че едни страни са били смели, други средно смели. България от кои е? Ами, България беше от, според мен, достатъчно смелите. В смисъл, да, сега имаме неща, които имаше страни, които казваха да се, нали, да не влизам в детайли, но имаше страни, които искаха мерки, които са включително с износа на петрол и така нататък, които, нали, вече като държава не може да си ги позволим. Но от друга страна имаше, нали, подкрепих мерки, които особено за хората, които са участвали в вчерашното решение в руското правителство, където бях непоколебим. За бежанците всъщност много важно нещо също се каза вчера, е, че това не са бежанците, от които сме свикнали. Както каза австрийския канцлер, това са наши роднини, това е нашето семейство. Вие като тегля една черта, един кръг около Австрия, ми аз засягам много украински градове. Това са хора, които са европейци. Така че и ние, както и всички други страни, сме готови да ги посрещнем.
Това са интелигентни хора, образовани. Това, което даже виждаме, че част от желаещите и към нашата страна, които са отправили желания, са програмисти, високо квалифицирани. С други думи, тук не е така беженската вълна, която сме свикнали, която не знаем какво да правим, хора с, нали, неясно минало, дали са терористи, да не. Това са едни европейци, които току-що са им взривили нали, летището, където са под обстрел, които са се крили в метрото. Буквално това, което дойде и при мен, едни програмисти казват, ние искаме просто да си работим от на компютрите, да имаме онлайн връзка, не искаме да влизаме в, нали, да убиват семействата ни. Така че тук имигрантската така вълна, която ще дойде към Европа, никой от европейските страни не се страхува от това. А господин премиер, да очакваме ли, ще поиска ли България разполагането на допълнителни войски, дали от щатите, дали от НАТО, някаква промяна относно българския батальон, да очакваме ли? Сега, другото нещо, което се каза, е, че, нали, не на места по военен начин в Украйна е факт. Това, и някои от лидерите изразиха, истината е, че тук като говориме, нали, никой от нас не рискува армиите си в битката. Така че Путин трябва да знае две неща. Едното, че всички заедно работиме в един глас и не може да има разцепление. Това беше, може би, най-важното съобщение вчера. И другото е, че всяко действие има тази цена и Европа ще бъде заедно ще работим, така че да не може да избира една страна срещу друга. Другото, което се каза ясно, е, че всички заедно ще работим срещу хибридните атаки на Русия. Това се очаква да е огромна вълна. Някои от лидерите да споделиха, ще има, така както казаха, NGO-та, включително политически партии, които ще се опитат да правят разрив в тази позиция на Европа. Очаквайте всякакви атаки. От всички групи ще бъдат активирани в момента, които са свързани по някакъв начин с Русия, и ние всички трябва да имаме отговор към тази хибридна атака. Но среща и на НАТО, да очакваме ли подкрепления към България? Ами, това си е вече на ниво координация на НАТО, защото те се задействат там поредица от активации. България си е казала ясно своята позиция, и това е, че, нали, имаме си нашия батальон, дефицитите ще бъдат попълнени, и аз искам в НАТО, ние, както и вчера в съвета, да говорим с един глас. Значи, най-голямата грешка, която може да се направи, е разцепление в позициите, и затова в нощ стояхме до 2 часа. Защо? Няма да ви Това не е решение. Само да кажа, защото България се разделя все още натовски войски, български. Ние сме натовска войска. Координацията на натовските войски е координация на ниво НАТО. Как се преценява да се активират и кое да се активира в НАТО, нашите войски са част от това нещо. Но няма ли да поискаме, ще поискаме или няма да поискаме допълнителни натовски войски, каквито и да са те? Това, което ние показваме, което сме изразили, много ясно, нашия батальон, показали сме сега има дефицити, и вече е въпрос на оптимизация на системата в НАТО, къде какви дефицити ще бъдат попълнени. С други думи, това е всъщност военна стратегия, не е политическа стратегия. Тоест НАТО ще реши, така ли? Не, ние НАТО. Не, това, което казвам, не е правилното заключение. Правилното заключение е, че ние сме част от НАТО и координацията става на ниво НАТО, но ние сме ясно изявили, че в България рамковата държава е България. В смисъл, тук не трябва да се опитваме да сложим заглавия около това нещо. Ние сме добре координиран натовски съюзник. Оптимизацията се гледа на ниво система на цялото НАТО, а не се гледа страна по страна. Добре, конкретно, след вчерашното съобщение на НАТО, че засила присъствието си на източния фронт, конкретно какво променя това за България? Ми, да видим днеска срещата, която ще стане, и ще, на база на този разговор, ще вземат правилните решения. Но това, което е ясно, е, че, нали, няма да има военен конфликт НАТО-Русия. И другото, което е ясно, е, че сигурно имаме броени дни, до когато видиме, че Украйна е паднала.
което е жалко. Днеска, въпреки че имаше някакви такива надежди, че има и ответна реакция, и едно е да се биеш за собствената си държава, когато те нападат, друго е, нали, да влизаш в чужда държава без да знаеш защо. Това е най-жалкото, че всъщност цената, която се плаща днес и вчера, са едни млади момчета от двете страни, които едните поне се бият за държавата си, другите не знаят какво, защо ги пращат там. Те ще продължи, НАТО и Европейския съюз ще продължат да гледат безучастно как да пада. Това каза украинския президент, че само да се безпокоят. Така ли е? Европа изоставили Украина. Поне това, което ясно се изрази вчера, че единия глас с санкциите ще бъде факт. В смисъл, ще има цена. Руската икономика и аз мисля, че руските бизнеси, които ще бъдат засегнати. Аз лично, ако съм руски бизнес в момента, не бих стоял безучастно да гледам някакъв човек, който го наричам мой лидер, да унищожава стойността на моята компания или да унищожава стойността на моите клиенти. Така че тук е въпрос на и на руската държава, вътрешната и така имунна система, до каква степен може да понесе каква болка. Тоест, казвате ни, че само отвътре може да бъде решен конфликта, да му бъде сложен точка, така ли? В този момент военни действия са невъзможни. За съжаление, той това, което ясно вчера каза, е, че би използвал ядрена намеса, ако някой си позволи да направи военно действие. Това означава, че кой каквото говори, това няма как да се случи. И за съжаление, военна действие от НАТО, независимо какво се случва с Украина, ние стоим и гледаме отстрани с натовските армии на границата, реално не влизайки по никакъв начин не влияйки на този процес, но процеса, икономиката, само да кажа, Русия, България мислим за много силна, много мощна, но нейната икономика реално е много лимитирана. Тя, ако я погледнете Русия на световната карта като част от световните икономика, тя е съвсем мъничка. Ако нарисувате картата на света с икономиката, тя е съвсем мъничка и де-факто какво има Русия? Има петрол и газ и има оръжие. И всъщност прилича на една бензиностанция с ракети. Т.е. вие очаквате бизнесмените да се разбунтуват и да свалят Путин, така да се каже. Путин ще влезе ли в санкциите на Европа? Аз мисля, че този човек трябва да понесе своята отговорност. Моето мнение е да. Имаме ли канал към Москва, София, Москва, някакъв канал на диалог, тъй като в момента това е вече много... Единствените хора, които в момента си говорят с Москва, ние все пак сме от едно общо европейско семейство, са Макрон и Олаф Шолц, ние ги видяхме по телевизията. Макрон продължава да води разговори с него, с така молбата. Спри се. Всички искаме деескалация. Нямаше някой вчера около масата, който да... всички казахме деескалация, но едно да има деескалация, когато си говориме, друго да се стреля навсякъде с ракети и с не знам си какво и ние да казваме, моля да седнем да говорим. Просто не е съвместно. Но и сега, тези санкции ще бъдат сериозни, но няма да повлияят от днеска за днеска. Това ще бъде един дълъг процес. За съжаление, този дълъг процес ние трябва като България много бързо да работим по всякакви възможности, за да може да митигираме, да махнем рисковете, защото това няма, за съжаление, да е една седмица, две седмици. От тук нататък това става конфликт, който ще продължи дълго време и ние много бързо трябва да се ориентираме какви са стъпките. И аз просто толкова ме е яд. Ама истината ви казвам. Толкова ме е яд, че в момента след 11 години строеш тая гръцка връзка не беше направена. Сега, ако имахме газ от Азербайджан, по съвсем различен начин щяхме да гледаме на нещата. Другото, което така говорихме и с... сега трябва да разделим руската държава, нали, и руските компании. В случая на Лукойл, ние се надяваме, че те ще продължават да работят със същия интензитет, защото, както знаем, доставките на бензин и на дизел са от тях. Сега имаме уверение от тях, че работят с пълен капацитет и нямат по никакъв начин
спиране на производството. Така че след именно колкото по-малко, ето аз за това толкова, те ми казват, ама защо преработихте? Това също е интересно. Защо тук се забавихте с плана за възстановяване? Ами знаете ли, че в този план имаше още една газова централа? Ми ние щяхме да бъдем, представете ли си, от една страна не строиме гръцката връзка със скоростта, която трябва, от друга страна слагаме газови централи. Какво означава това? Ами увеличаваме си още повече влиянието на Русия в българския енергиен сектор. Ето, затова се радвам, че прекарахме още един месец. Сега поне слънцето и батериите, които сме сложили, нали, слънчевите мощности заедно с батериите, това си е българска енергия. В момента, ето, ако тези батерии бяха на лице и имахме това слънце, щяхме да имаме още един риск по-малък. Така че ние от тук нататък трябва ясно да разберем, че единственият начин да може да имаме свободни избори, въобще като Европа, но и като България частично, ние трябва да сме независими. Защо искаме да правим сега проучвания за геотермалия? Защото това си е българска минерална вода с българска температура, която може да прави български ток. Трябва да използваме всички тези възможности. Умръзна ми да се чувствам, че по някакъв начин са ни хванали енергийно. Това цяла Европа го чувства, ама ние сме с един от най-високите проценти на зависимост. Моля ви, господин премиер, конкретно, тъй като чакаме решение на НАТО и среща на върха на НАТО, моля ви отново да кажете дали, кога и какво променя за България решението на НАТО, че засила присъствието си на източния фронт. Ами, нека да видим срещата на НАТО. В смисъл, това което аз пак го казвам. В смисъл, аз нямам точни данни какво се случва, защото това ще бъде решение на база на натовските сили. Ние сме част от натовските сили. Няма разделение. В смисъл, това е изкуствено политическо разделение, едните натовски сили, другите. Това, което ние казахме обаче, че сме правили много грешки в инвестицията на нашата армия и сега е време да използваме кризата, за да и там да имаме независимост. И там да разчитаме на българските сили. За съжаление, дефицитите са огромни. Така че отговора на този въпрос, нека да изчакаме да мине срещата на НАТО. Понеже преди малко говорихте и в бизнес в посока, и понеже в пакета санкции с нощи, който беше одобрен, се споменаваше визовата политика, ясно е туризма какъв процент от доходите в нашата страна осигурява. Склонна ли е България като други страни от Европейския съюз да ограничи или да спре издаването на визи за руснаци? Ами, за сега единственото ограничение върху пътуванията на руснаците са тези свързани с войната. С други думи, не е направена бланкова рестрикция. И тук трябва точно да оцелиме. Трябва да тези санкции да нанесат болка върху тези, от които зависи. А по начин, по който могат да повлияе на тяхните решения. Не трябва просто, защото някой е от Русия, аз имам много приятели от Русия. Тези хора са като всеки един от нас. Смисъл. И тук е дилемата колко се повлиява на руските бизнеси, колко се повлиява на руските граждани и какви болки тези санкции ще предизвикат. И нашата задача е така да се направи цената за Русия, че да влияе най-много на тези, които взимат решения и на хората, които ги подкрепят. Ако руските големи бизнеси, които реално ги подкрепят, имат болка, това е много по-важно, примерно, отколкото някой гражданин, който иска да си дойде на Черно море за почивка, примерно учител по география от Москва. Господин премиер, вие казвате, че за санкциите е необходимо време, за да задействат, нали така? А няма ли опасността Путин да е постигнал целите си, включително и да ги е надхвърлил преди те да имат ефекта? Аз мисля, че едно нещо, което Путин не осъзнава напълно, или може би го осъзнава, но не си дава цялостна сметка. Ние вече живеем в един много глобален свят. С други думи, това, което се е случвало в началото на миналия век, не е същото. Сега светът е свързан. И ако си ограничиш свързаността с най-големия пазар на света, европейски, и си ограничиш свързаността с щатите, и тогава да, те казват, ама той ще може да, нали, да търгува примерно с Азия. Но и това ще... Ама, нали се сещате, че ако сте една от азиатските страни, която иска да търгува с него, ако знаете, че той няма опция с Европа и с щатите, че цените, на които те ще купуват, са съвсем различни. Но той има опция, тъй като не е във вашия списък. Да, ами до този момент, на това ниво на санкциите, не е. Но да видим, нещата се развиват бързо.
по това, което аз видях, е, че никой от европейските лидери не е очаквал толкова масирана. Кои европейски лидери бяха против да го включат в списъка с санкциите? Да, не, сега, това е едно от нещата, които е много важно да стане дума. Когато се говори в европейското семейство, това е като в едно семейство. Може да имате разногласия, да се карате, да имате различия, но когато се обедините, излизате с един глас. Този тип разделения, кой какво казва, е точно противопоказано на това, което ние искаме да покажем. Един глас и една сила. Всички се съгласихме накрая, единодушно, за мерките, които се взеха вчера, и всички се съгласихме, че единодушно, че ще продължим да работим по допълнение на тези мерки. Какъв случай тези тежки мерки, които още не са наложени, може да бъдат предприяти? Какво още на терен би могло да се случи? Обсъжда се. Значи всеки си прави, това са много страни, всеки прави анализи. Какви влияния, какво ще се случи? Все пак, нали, като лидери, нали, първата ни отговорност е към собствените си граждани. Така че, да, всички разбираме, че заедно трябва да ги направим. Въпросът е, че всеки детайл не може да се кара просто така. Трябва да има ясно изчисление на тежестта в нашите си икономики. Газовия резерв, за който каза... Само за газовия резерв, колеги. Урсула фон дер Лайн каза на пресконференцията тази нощ, че ако Русия смята да ни изнудва с подаването на газ, Европа може да разчита на резерв от една година. Ние спокойни ли сме с този разчет? Аз бих бил много по-спокоен, когато пуснем гръцката връзка. Но въпреки всичко да знаят българите, че има опции. Ние това, което видяхме, че и в нея Месембри има капацитет. Така че мислиме много стратегически и цяла Европа мисли заедно. Няма да има после всеки да се спасява сам. Така че ние и с нощи си поговорихме доста с Кириакос Мицотакис по тази тема. Ще се координираме. Това е силата да сме заедно. Да, благодаря ви. Благодаря ви. Довиждане. Добре.